Здравейте, приятели! Аз съм Деница от Центъра Малипе и днес сте с първият ни подкаст. Започваме това ново предизвикателство за нас и се надявам, че ще бъдете с нас през всичките епизоди, които предстоят. Целта на нашия подкаст е да ви срещаме с вдъхновяващи хора, с които сме работили или продължаваме да работим, както и да разискваме различни теми, които смятаме, че ще ви бъдат полезни и интересни. Ще си говорим за образование, за граждански права, за дискриминация, за толерантност и за други проблеми, както и за успехите на хората, с които ще ви срещнем. Днес съм много щастлива, че първият ми гост, с който ще ви запозная, е едно младо момиче, с което работя откакто беше ученичка в 7 или 8 клас. Познавам я от съвсем малка и през цялото време тя е била голямо вдъхновение за мен. Защото винаги е влагала всичко от себе си във всички дейности, с които се е занимавала. Тя беше прекрасна ученичка, винаги сериозна, винаги отговорна, участваше в множество конкурси, извънкласни дейности и всички кампании и обучения, които ние сме организирали. А днес вече е и студент. За мен е удоволствие да ви представя Есил Шукриева. Здравей, Есил! Здравей, Дени! За мен е голямо удоволствие, че присъствам днес на този подкаст. Разкажи на зрителите или слушателите ни, които не те познават, малко повече за теб днес. С какво се занимаваш сега? Сега съм студентка, уча във Висше училище по мениджмънт град Варна, със специалност международен бизнес мениджмънт, вече втора година. Браво, звучи доста сериозно, но и интересно. И е, точно така. Супер, може да ни разкажеш малко повече после за това. Но нека те върна от началото. Тъй като ти от много години си доброволец на Центъра Малипе, беше и председател на ученическия парламент в Стражица, ако не се лъжа. Да. Какъв е първият ти спомен за нещо свързано с Центъра Малипе? Първото, което си спомняш? Първото, което си спомням, мога да ви върна в 2014 година в детски фестивал Отворено сърце. Mm-hmm. Точно така. Тогава беше първият път, когато влязох в атмосферата на Малипе и се запознах с целия екип, с всички тези събития, хора и да. Аз тогава бях студентка и бях доброволец. Аз към Центъра Малипе и бях водеща на фестивала. Не знам обаче дали ме помниш от тогава. Да, спомням си те. Ти тогава участва с група, с танци, песни или като доброволец беше? Като беше? Доброволец, понеже тогава тази година майка ми започна да работи в Центъра Малипе и така, понеже аз бях 4-ти клас и нямаше кой да ме гледа, предполагам, да. И ме взе и може би предположи, че ще ми бъде интересно. И така. Беше ли ти? Определено ми беше много интересно, понеже имаше много така културна среда, мога да кажа. Всеки танцуваше, пееше, така изразяваше емоция. За тези от вас, които не са запознати с нашата работа или с фестивал Отворено сърце, да ви дам малко контекст. Фестивалът се провежда вече повече от 20 години, като в него участват последните 5-6-7 години може би над 2000 деца. Той се провежда във Велико Търново в началото на юни месец и участват училища от цялата страна, групи всъщност от деца от различни училища, от читалища, има дори от детски градини. Децата са от различни етноси и целта е да покажат чрез своите песни, танци и театрални постановки културата и традициите на своите етноси. Това са деца от различни ромски групи, от турски етнос, български, последно имаше дори, мисля, че арменци, така че много е интересно. Децата танцуват и показват какво им харесва, какво обичат да правят. Междувременно във фестивала има всъщност и такива кътове, в които се показват различни занаяти. Да. Ножарство, кожарство, кошници, да, готвят се много вкусни неща, но сега да не ви казвам, за да не ми се прияде. Елате до година на фестивала на Центъра Малипе да видите, да слушате децата, много е шарено. Наистина, определено. Много е вълнуващо, заслужава си. Става голяма лудница. Много, много хубаво. Така че предполагам, че първият път може да ти бъде малко шокиращо колко много хора има. Да, всъщност беше много шокиращо, понеже
може би не съм присъствала. Това беше едно от най-големите събития. То е най-голямото всъщност, което организираме. Които съм била присъствала и беше доста шокиращо, понеже бях малка и не знаех какво се случва. Но последствие вече като видях процеса и всичко, което се случва, нямах търпение да дойде следващата година, за да отида отново и вече да участвам като участник в програмата. Да, ти всъщност се занимаваше с народни танци, мисля? Да, точно така. Народни танци, мисля, че в продължение на 5 години нещо от сорта. Да. А кога реши да станеш и доброволец? Спомняш ли си към центъра Малипе и защо? Ами предполагам, че това стана по съвсем естествен начин. Така като след като почнах да ходя по разни събития, вече те започнаха да ме канят. И аз нямах търпение просто да се случи това, понеже беше супер интересно. И аз обичах да бъда активна, да предприемам не знам, разни събития, да участвам в разни събития, които така бих помогнала на някого. Всъщност в средното ти училище ти участваше в организирането на много неща. Ще разкажеш ли всъщност какво правихте? Ами да, аз бях председател на ученическия съвет там и в продължение на няколко години, предполагам, мисля, че беше 5 години, от 8 до 12 клас включително. Силен мандат си имала. Да. Ами съвета реши, че съм достатъчно компетентна. Всъщност правихте ли избори? Ами да, избираха се. Така че винаги е имало демократичен избор. Да, разбира се. Никога не е било нещо нагласено или от сорта. И така последствие през тези години отбелязахме различни национални празници, дни, благотворителни базари, доста сме правили, коледни базари, с които сме дарявали пари, мога да кажа българската Коледа. Да. И така, в много събития сме участвали като цяло и беше супер интересно. Аз си спомням, че винаги ти беше в основата на организацията, на всички кампании. Винаги ти качваше снимки или пращаше ни снимки, или ни пишеше, че сте правили някакви екологични кампании, розови ден на розови фланелки, на толерантността, на какво ли още не. И винаги Есил беше в средата. В центъра. Нормално, мога да кажа. Водачът на групата. Ами, предполагам, просто имах чувството, че когато аз не съм в тази сфера, нищо не върви добре. И просто имах това, не знам, може би от естествено, идва естествено. Трябва да има някой Трябва да съм там, за да организирам нещо. Добре, значи винаги си искала всъщност да помагаш? Ами да. От съвсем малка. От съвсем малка, понеже, не знам, чувството е хубаво, когато помагаш. Чувства се, не знам, ползотворен. Мога да кажа, да. Да. Ползотворен думата. Добре. Ами, кое ти е любимото събитие на центъра Малипе, в което си участвала? Това е много трудно. Това е много трудно, понеже има много такива събития, които... Добре, разкажи ни за, примерно, топ 3 си любими събития, на които си участвала. Не, всъщност мога да кажа топ 1. Добре. Топ 1. Лидерските академии. Лидерските академии, които участват ученически, много... Значи, въобще не съм изненадана. Ученици от ученически съвети, училища от цяла България, да. Това са... Да, на лидерските академии на центъра Малипе участват между 100 и 200 ученици, зависи от годината. Някой път ги делим на по 2 лидерски академии. И участват обикновено председателите на ученическите парламенти, ученици-наставници или просто активни ученици от училищата, с които работим. Съответно Есил винаги или почти винаги беше там, или като доброволец, или като председател на ученически парламент на Стражица, на училището в Стражица. И на тези лидерски академии в рамките на 3 или 4 дни ние се стремим да научим учениците да работят в екип, да станат лидери, да повярват в своите умения, защото всъщност те са обикновено от малки села, от малки градове, от училища, на които не им е обръщано толкова много внимание. Не са в училищата, които дават по телевизията. Да, обикновено и тези деца не са свикнали да вярват в мечтите си, за съжаление. Повечето са от маргинализирани общности, уязвими семейства. И се радвам, че по време на тези лидерски академии създават и много приятелства, но създават и едно самочувствие, че могат.
Разбира се, говорим си за език на омразата, за граждански права, как да организират кампании, по-практически неща, като умения. И в последствие, нали, те стават лидерите в училище, както тя беше своя лидер в своето училище. Дори в момента, когато записваме този подкаст, в момента тече такава лидерска академия тук. Точно така. И е много хубаво, че ти в момента си човека, който си модела за подражание на част от тези ученици. Аз също много се радвам, че така през годините съм изградила този образ и мога да кажа, че ме вземат за модел на поддържание. Да, нещо от да, тя в момента всъщност е отговорник на една от групите. Да, точно така. И като говорим за лидерски академии, за училища, за образование, все пак знаеш нашата работа с какво е свързана. Ние се стремим да намалим отпадането на ученици от образователната сфера, да продължат да учат, да продължат да се развиват всички деца, момичетата. И го постигаме. Да, с много усилия, защото смятаме, че това е основата. Образованието е ценността, но точно така. Какво смяташ ти, че е важно за образованието на децата днес? Кое е най-важното всъщност по отношение на образованието им? Към което да се стремят? Постоянство. Мотивация също така за реализиране. Да имат ясна картина, ясна визия за бъдещето, това какво искат да правят, с какво искат да се занимават. Така да планират, много да планират, защото това е според мен в корените на всичко това, защото нищо няма без планиране и някой сега може да каже, ама то като планираш и може някои планове да рухнат, да не се сбъднат, нищо не върви както трябва понякога, но предполагам, нали, това са много редки случаи. Да. Аз лично винаги съм планирала и все още планирам. Да, но ти беше ученик-наставник. Ти се среща и с деца, които имат проблеми, защото ти всъщност никога не си имала липса на мотивация. Не. Но ние работим с много деца, които често губят мотивация, имат различни социални и финансови проблеми, от общности, в които поради една или друга причина отпадат от училище децата. Да. Всъщност без образование не е достатъчно. За мен всяко дете трябва да има, така да е постигнал поне средно образование. Казвам поне, защото това е минимума. И трябва просто да се реализира, да продължи нагоре, да запише висше образование, да продължи в университет, защото това са моменти в живота, които не бива да се пропуснат. И така, всичко се променя. Всичко се променя и върви към по-добро. Да, надявам се посланието ни да го чуят много от младежите. И аз се надявам да го гледат и да го чуят много хора. Да, и тези, които може би са объркани, които не са съвсем наясно в пътя си, да ни повярват. Особено те. Че образованието всъщност е основна ценност, без която няма как. Точно така. Да се развиват и да имат един, нали, достатъчно спокоен и достоен живот за напред. Да, надявам се. През всички тези години ти си видяла много какво прави Центъра Малипе, с какви неща се занимава и покрай майка ти, и покрай теб и твоите дейности. Точно така. С какво според теб помага Центъра Малипе най-много? Но на общността. В много аспекти, понеже Центъра Малипе работи да бъде ползотворен на хората в много аспекти, като говорим за образование. Най-важното. Сега сме на Лидерска академия и това е нещото, което бих акцентирала. Здравеопазване, особено на малцинствените групи, на тези групи, които не са достатъчно информирани за това. Центъра Малипе им помага да се информират като цяло. Да, образователните медиатори правят кампании, да. Здравни медиатори, образователни медиатори, това са хората, които работят с общността и помагат главно да бъдат информирани достатъчно. Да, радвам се, че от твоята гледна точка е така също, защото полагаме много усилия за това и се радвам, че го виждаш и ти отстрани, че е така. Добре, какво би ни разказал? Сега малко да излезем така от толкова сериозните теми. Някоя забавна случка, спомняш ли си нещо? Ти си била и на Василици, и на 8 април. Мисля, че си била
не президент за един ден, беше посланник май за един ден. Посланник за един ден съм била 2 пъти. Един път мисля, че беше в посолството на САЩ. На САЩ, да, мисля, точно така. Посолството на САЩ през 2019 година и посолството на Германия миналата година. Предполагам, мисля, че беше 2022. Не съм много сигурна. Толкова много събития и си губят спомените. Много интересни бяха посещенията. Разкажи ни нещо интересно. Нещо, което ти се така си спомняш и ти е хубаво. Или някаква забавна случка. Има и забавна случка и нещо интересно. Добре, разкажи ни двете, моля те. Знам, че е хубаво. Мисля да кажа за това, за посещението ми в немското посолство. Беше много интересно, понеже посланника ни прие в резиденцията си и беше ужасно красиво, защото си спомням, че ни изведе на балкона и балкона се виждаше почти цяла София оттам. Беше много красиво. Имаше стъклен таван. Това ми беше най-големият акцент от цялото посещение. Говорихме с него, беше много интересно. Засегнахме много теми. Като цяло си говорихме за образованието, понеже аз бях 12 клас и на мен ми следваше кандидатстване, бал и нали исках да обсъдя с него доста неща и като цяло доста си говорихме с него и това беше интересното, понеже атмосферата беше много гостоприемна, както и той също. На английски ли се говорихте? Да, абсолютно. Добре, ето, колко е важно да учите английски в училище? Ами да, всъщност с мен имаше придружаващ, който беше, разбира се, от екипа на Малипе. Все пак, ако си загубя свойствата да говоря на английски, за да ми помогне, но така, съм благодарна, че не се случи. Да, и беше много, много хубаво посещение. Моментите бяха много хубави, да. А нещо забавно искаше да ни разкажеш също? Да, всъщност това се случи, мисля, че на следващия ден. Тогава имахме посещение при президента също на Република България. Всичко свърши, беше много хубаво, имахме награждаване и така. И екипа започна да ходи по посолствата, защото много ученици имаха награда да посетят, да бъдат посланик за един ден. Победители от конкурс ученически, който организирахме тогава. Да, наградата беше да се срещнат с посланик или министър за един ден да бъдат в неговата роля. И разбира се, президента да ги награди. Това беше най-голямата награда тогава. Да. Си спомням, че моята беше един ден преди това, понеже бяхме много заети. Посланика беше тогава свободен. Тогава си спомням, че трябваше да си тръгна от София и бях оставила багажа си в багажно. Сега се сещам какво ще разкажеш. Да. Бях оставила багажа си в багажно, където беше и багажа на много други ученици в хотела. Да, точно така. Отварям багажно и търся ниски обувки, понеже бях с по-официални обувки. Обувките ги няма. Някой беше взел обувките. И трябваше да се разхождам малко боса в хотела, докато намеря обувки. Следствие не можах да намеря обувки. Трябваше да отида да си ги купя от автогара. А къде ти бяха обувките всъщност? В Шумен. Групата от Шумен ми бяха взели обувките по грешка, понеже мисля, че имаше 2 еднакви чанти една до друга. Да. И за това. Това не ни се случва за първи път с еднаквите чанти. Да, и последствие ги пратиха по куриер, за да си ги получа. За което благодаря много, че се свързахме. Да. Значи на косъм беше боса да се прибираш. То си беше много фрапиращо като цяло. Сега е забавно, но тогава беше много фрапиращо, защото бяхме много изморени. Краката ме боляха много от новите обувки. Все пак ходихме в президентството, трябваше да сме облечени. Естествено. Да. И това си беше доста фрапиращо за тогава, но сега вече мога да си го спомням с усмивка. Те всички такива моменти си ги спомняме с усмивка. Да, вече, след като е минало нормално. Да. Добре. Ти си била на много лидерски академии вече. Сподели ни някакви най-запомнящи се моменти, най-запомнящи се хора. Може и от сегашната лидерска академия. Знам, че те ще се радват. Може и от предходните. Ти създаде и много приятелства тогава.
Ами аз вече се познавам с може би над 2000 човека от тези лидерски академии, понеже те бяха всяка година, може би са 5 на брой, които съм присъствала, като ученичка. Сега като наставник, като отговорник, малко повече. И да. Ами те са много. Мога да изброявам до сутринта, нали? Но така много запомнящи бяха Йоана от Златарица. Тя в момента също е студентка. Поддържате ли връзка? Ами от време на време, да. Чудесно. Определено, понеже с нея и също и с Богомила имахме така много хубави спомени и много така добро приятелство. Изградихме много добра връзка с тях. От сегашната лидерска академия... Че сега ти е най-прясно. Да. Искам да пратя от тук много целувки, много гушки на групата 8-9 клас. Непобедимите. Разбира се, групата, на която беше отговорник. Да, точно така. Не случайно. И главно мога да кажа на Наско от Амалипе, понеже той ми помагаше много. Благодаря му ужасно много. Да. Наско всъщност е един такъв добър пример и мисля, че ще е добре да направим подкаст с него. Наско също работи като още от ученик всъщност е част от дейността на центъра Малипе. И той е бил стипендиант, и той е участвал като доброволец, а сега е един много успешен пример за вас. Определено. И сега вече и работи и ни помага тук. Поздрави за Наско. Ще го очакваме като гост скоро да ни разкаже за своя път и за своя успех. И като говорим за пъти за успех, все пак ти идваш от един малък град. Стражица е малък град. Точно така. Знаем колко е трудно да излезеш от малкия град, да отидеш в голяма област, ти си и момиче, нали, което понякога е още по-притеснително за родителите да си пускат момичетата в големия град. Аз го знам и аз съм от малък град. Определено. Беше ли ти трудно да свикнеш и как се усмели всъщност има университети по-близо до Стражица все пак, но ти избра Варна и избра този университет. Защо избра да направиш тази по-трудната промяна? Беше ли те страх? Беше ли те трудно да свикнеш от Стражица в голямата Варна? Ами всъщност аз още от 8-ми клас, когато имах възможност да се преместя в друго училище, исках да го направя, но тогава майка ми реши, че съм прекалено малка да нося отговорността, да се грижа сама за себе си. И тогава си говорихме с нея и тя ми обеща, че когато завърша, нали, средното си образование, ще мога да отида където поискам, в който искам университет, за да се отдели един вид от родното място. И вече, нали, следователно да съм достатъчно голяма, да се грижа за себе си. Избрах Варна. Имах избор и Велико Търновски университет, но избрах Варна предимно, защото този университет предлагаше много неща, които си бях поставила за цели. И друго, че като цяло той е университет в България, който предлага много неща, които ги има в чужбина. Аз един вид исках да отида в чужбина, да уча много, но така и не исках да изляза от България. Чак толкова далече да отидеш? А сега имам тази възможност да си завърша с чуждестранна диплома и българска диплома в едно и също време. И перфектно. И обучението също на английски. На английски? Перфектно, супер. Да. Какво ти каза баба ти, като записа тук във Варна? Ами, като цяло не беше много сигурна дали ще се справя да се грижи за себе си. Много се притесняваше как ще пътувам и така. Но сега е в много добро... Много е очарована. Щастлива е сега. Да, щастлива е сега. Прибирам се всяка седмица да я виждам. Все пак. Искам да го спомена. Не е забравена. Ти си много борбено момиче. Аз бях сигурна, че ще избереш по-трудното. И че ще се бориш за това и че ще се го постигнеш. Ти си много борбена от малка. Аз ще се възползвам от случая, че днес е 17 ноември и е супер случайно, че точно днес решихме да записваме с теб. Точно така. Но ще отбележа и, че днес е Международния ден на недоносените бебета. Ти си всъщност борец от първата си глътка въздух. Ти си родена 2 или 3 месеца по-рано.
съвсем малка. В 3 месеца. Шестия месец. Да. И ще обърна внимание на това, защото това е било и преди 20 години, тогава медицината не е била толкова напреднала. Така че ти всъщност се бориш от първата си глътка въздух, нямало с търпение да започнеш да живееш. И първо искам да те поздравя за това, да ти кажа, че си голям пример още от малка и да поздравя всички родители на недоносени деца, всички недоносени деца и бебета, защото вашата борба е много голяма, много по-голяма. Да поздравим и лекарите всъщност, които със сигурност са помогнали много за това ти да си здрава, да изглеждаш толкова добре, да се чувстваш толкова добре, колкото изглеждаш. И да призува хората да се информират и за това, защото е много важно. Струва си. Да, и всъщност е важно да знаем и какви са ни здравните права, това е едно от тях. Правото на медицински грижи. На бременните жени, на малките деца, на бебетата. И за това се възползвам да го спомена, и защото и днес е този ден и ти си тук при нас. Да. Определено да. Много е хубаво да се информирате, много е хубаво да си знаете правата. Здравните права особено е много хубаво в днешно време, понеже виждаме какво става. Не искам да споменавам какво е ставало преди 3 години, като включим COVID и всичко, което се случва в момента по света. Просто знайте си правата, информирайте се. Това е много важно. И като говорим за права, Центъра Малипе започна през последната година да работи по проекти, насочени повече към гражданските права, към това да информираме младежите какви са гражданските им права, как да се борят за тях, как да учат и останалите връстниците си, родителите си, тъй като имаше много избори през последните години. И това беше много важно, хората да гласуват и да гласуват по съвест. Затова и започнахме тези инициативи. Обучихме младежи, активните младежи, да правят обучение на своите връстници, защото знаем, че все пак не им е толкова интересно, когато един възрастен човек застане и започне да им говори някакви сериозни неща. Друго е, когато техния лидер училищен, техния председател на ученически парламент, омбудсман ученически и така нататък, да им говори той, да им говори на тяхния си език, нали, на езика на връстниците. И затова започнахме да говорим за тези граждански кампании, за гражданските права, за изборите, за вота, за институциите. И всъщност Сесил беше един от тези обучители на връстници, малко по-голям връстник, но все пак тя се върна в училището в Стражица, тъкмо завършила го и направи няколко обучения, даже доста обучения всъщност направи на учениците от Стражица на тема граждански права. Ще ни разкажеш ли малко повече всъщност кои са тези теми, как реагираха учениците? Обученията като цяло, така мога да ги кажа. Да, обученията като цяло бяха в Стражица, точно така в училището в гимназията в Стражица. Всъщност, аз бях току-що завършила и се върнах, но според мен е много добра идея, понеже всички си ме познаваха и така беше по-добре за тях, чувстваха се по-комфортно, когато аз говорих с тях. Говорихме си на един език, така да го кажа. Говорихме си за много теми, засягащи гражданското образование, институциите на местно ниво, за това как да създаваме, как може да създадем ученически парламент и как да подходим в такава ситуация, за да го подкараме един вид. Да. И какво друго? Доста така граждански теми, които много са важни да ги знаят в този момент, да се интересуват от тях, понеже, както казах и преди малко, не само за здравеопазването и за образованието много е хубаво да се информират и да четат много. Подчертавам го, защото мога да кажа, че моето поколение не обича много да чете и да се информира. Искат всичко наготово. Да, и е важно да си подбирате източниците, защото има много сайтове. Фейк нюз, такива фалшиви новини, такива инфлуенсъри, влогъри, някои, които не си толкова подбират информацията и ви я предават, а не винаги е вярна. И се възползват от това. И се възползват, много хора могат да се възползват от това. Така че подбирайте си информацията. Много се радвам, че ти се върна да проведеш тези обучения, наистина, макар че знам, че нямаше време за това.
Ами, за мен беше даже удоволствие и исках да помогна на новия председател на ученическия съвет, понеже аз вече втора година не съм там и определено са избрали нов председател. И исках да му покажа, въпреки че той знаеше какво се случва, исках да му покажа подхода, нали? И един вид и него да го въвлека в магията. Хубаво е да не губите връзката между средното си училище, между хората, които сега са на ваше място. Определено не сме я загубили. Мога да кажа, че аз никога мисля, че няма да мога да загубя връзката с това средно училище. Не мисля, че... Разбира се, то винаги ще остане част от теб и съм сигурна, че много се гордеят с теб. Нека да ги поздравим всичките ти учители и директори. Всичките учители от село Ангел Караличев в град Стражица. Благодарим и на тях, че сте помогнали на това прекрасно момиче да достигне до тук. Със сигурност без вас щеше да ви е много по-трудно. Да. Макар, че ти много благодарност не се отказваш, но все пак наистина учителите са да ги поздравим, защото без добър учител на ученика ще му е много по-трудно. Да. Специално тук много поздрави за най-любимата ми учителка Нели Войнова. Ако го гледате, поздрави. Определено ще ви пратя линк. Ти била ли си ментор на някой ученик някога? Помагала ли си? Защо трябва да има ментори в училище, ако смяташ, че трябва да има? Ами, мисля, че не знам дали това се брои за менторство, но това беше в периода на COVID. Да, защото аз си спомням, че тогава имаше голяма нужда, когато изведнъж всички трябваше да преминат в онлайн обучение. Да, точно така. Аз точно тогава бях 11-12 клас и беше наистина много трудно да се подготвям за изпити и в същото време да бъда ментор на някой от по-малките ученици, нали, които не бяха много ясни с платформите, които използвахме тогава, защото трябваше да видим един вид и на дистанционен режим, и на ротационен режим и съвсем си беше един много труден момент. Да. Била съм на около горе-долу 5 човека, 5 ученика, така да кажа, 5 ученика. И така обяснявах им доста за платформите, главно с които работихме в училището. Да отбележим за тези, които ни гледат и може би им е странно защо е имало нужда. Много от тези деца са толкова бедни семейства, че те не са имали таблет, телефон такъв с Android система, да не говорим за компютър. Тогава ние започнахме да събираме дарения и да предоставяме таблети най-вече или други такива устройства, подходящи за дистанционното обучение, но когато детето за първи път ги вижда, за първи път се сблъсква с тези платформи, браузъри и така нататък, е много трудно. Да, беше много трудно. Учителите няма как да успеят на всички деца да обърнат внимание и то от разстояние, то в тези мерки тогава, в които бяхме много ограничени да се виждаме. Определено броя на децата беше огромен и си спомням, че тогава Малипе започна кампания Стара техника за ново начало. Да, определено. И тогава си спомням много от доброволците така правихме много послания, да можем да съберем достатъчно техника, за да се изпратят много градове на да благодарим на дарителите, дано има дарители, които ни слушат, защото мина доста време. Тогава помогнахме, сега ще ви излъжа за бройката, но учениците бяха над 1000, убедена съм, че бяха над 1000. Определено са били над 1000. Дариха много хора, индивидуални, свои устройства, дариха много фирми, големи количества. И всъщност и парични средства, с които пък закупихме такива. Да. Спомням си много лаптопи, много таблети. Много бяха. Бяхме заринати в един момент. Спомням си офиса на Малипе. Беше... Нямаше място да се разминеш от техника. Да, точно така. Заради времето, в което трябва да я приемем, да я обработим, да я изпратим на учениците, които бяха ни заявили нужда. Но без дарителите нищо не би могло да се случи. И като говорим за дарители, няма как да не стигна сега до последната ни кауза, която е фонд Искам да уча. Фонд Искам да уча е една наша по-скорошна инициатива. Започнахме я през миналата година. Идеята ни е да съберем финансови средства, с които да подпомогнем студенти, които имат
имат нужда от финансова помощ. Дали за да си заплатят семестриалната такса, да си поемат нуждите във връзка с обучението си, като било то храна, настаняване, транспорт, учебници и така нататък. Защото познаваме много младежи, с които сме работили, знаем, че имат желание да учат висше образование, но ги притеснява това дали ще могат да си го позволят. И така започнахме този фонд, започнахме да събираме средства, събрахме малко над 8000 лева и пуснахме конкурс за кандидатстване, за да е максимално честно. И така студентите, които ще получат тази финансова помощ, трябва да сме сигурни в тяхната мотивация. В това, че те имат нужда чисто социално, чисто финансово, но и че са мотивирани да учат и че искат да помогнат на общността, от която произлизат. Което е най-важно. Да, или като цяло на България. Затова и в конкурса имаше доста условия. Си знае, защото тя всъщност е един от кандидатите и тя е от първите ни стипендианти. Така че благодарим и на тези дарители, защото без тях нямаше как да подкрепим. В момента сме подкрепили първите 7 студенти, като ти си един от тях. Какво за теб е тази помощ всъщност? За мен тази помощ означава много, понеже аз уча в частен вуз, като цяло. И знаем, че в частните училища, висши училища, просто сумите са големи. Да. И непосилно е да покриваме всичко. И това аз да покрия частично от сумата, примерно за семестъра или няма значение за общежитие или за наем. За мен това е много, много така важна помощ. Много съм благодарна за което, нали? И да. Защо според теб излиза тази нужда все по-често от такъв тип фонд или други стипендии? Все пак не е само тази, нали, която студентите получават. Защото... Българските студенти. Българските студенти. Защото сега всяка година така, цените се дигат. Можем да кажем. Просто непосилно е за студентите, които нямат достатъчно парични средства, с които да учат. И сме благодарни много на тези фондове, на тези неправителствени организации, които подкрепят студентите като цяло да продължат така висшето си образование, защото наистина има много студенти, много ученици, млади хора, които искат да продължат образованието си, но не намират парични средства, с които да го направят. И оттам мотивацията ми спада до нула. И казват, аз как ще го направя сега това нещо? Да, много започват, но по средата спират да учат, защото им става прекалено трудно финансово. Трябва да работят, не им стига времето. Да, особено след втората година започват да си казват, нали, сега аз ще мога да жонглирам, нали, с работа и с университет, но не се получава понякога много. Да, ето за това, ако искате да ни помогнете да подкрепим още студенти, защото вече има такива, които чакат, които са резерви, които ще подкрепим, ако имаме нови събрани достатъчно средства. Може да ни помогнете. Всяка помощ, без значение колко е голяма, ще ни помогне в тази мисия да подкрепим такива вдъхновяващи младежи като Еси. В описанието на клипа ще намерите повече информация за банковата сметка, за фонда, за другите младежи, които сме подкрепили и как може да ни помогнете. И като говорим за образование, за ценности, какво е твоето послание към по-малките от теб, които се чудят на къде да продължат, дали да учат, дали да се женят, сега някои се женят рано, дали да си следват мечтите, дали пък не са им прекалено големи мечтите. Срещали сме такива, които си казват, аз няма как да успея просто. Не, то като цяло мога да кажа, че всичко идва от семейството. Ако няма мотивация в семейството, примерно мен, ако майка ми не ме беше мотивирала, не ме беше подтиквала да го направя, сигурно аз до сега нямаше да стигна до тук. Затова го казвам, че е много важно родителите да подкрепят децата си. Сега говорим за добронамерени ситуации. Да подкрепят децата си в такива хубави ситуации, особено в това да продължават образованието си. Искам послание да изпратя към всички момичета, които са не само от малцинствени групи, нали, но и възприемате го към всички момичета. Не се женете в ранна възраст, не си струва.
по-добре да продължите образованието си, да работите върху себе си. Защото това ще остане за вас. След като се омъжите на ранна възраст, просто няма да се случат много хубави неща. Става много по-трудно. Има време за това. Да, има време за всичко. Просто изчакайте естествения начин, естествения процес и всичко ще си дойде на място, просто когато му е времето. Да. Повярвайте, ние сме виждали много примери за случаи, които не се просто в последствие момичетата съжаляват за избора си, но им е много трудно след това да продължат да учат, да се реализират вече с деца, които трябва да отглеждат. Много е трудно, така че момичета... Ако има деца. Ако има деца, става още по-сложно, но никога пък не е късно. Ако ви се е случило, никога не е късно да продължите образованието си. Надявам се, че в бъдеще ще може да ви срещнем с една друга вдъхновяваща жена, която е много добър пример за това. Мира, ако ни слушаш, очакваме те на подкаст. Тя, въпреки че доста късно започва, т.е. продължава образованието си, не спира да го прави. И е пример за другите момичета. Да, тя е пример това, че независимо на колко години си, може да продължиш образованието си и да мотивираш дори обстоятелствата да са ти пречили, да. И да покажеш на другите около теб, че и те могат. Да, даже сега ми идва на ум една среща, която беше така около последния фестивал. Мисля, че беше среща на ромските жени. Да. Мира там разказа своята история и като цяло беше супер мотивиращо, защото много така млади момичета слушаха и така се трогнаха от нейната история. Един вид, вярвам, че са мотивирали. Много, че надявам се силно, за това го и правим. Ако ви е интересно за какво става въпрос, част от историята на Мира е записана и качена в нашите социални мрежи, но е част наистина. Така че ще се надяваме в бъдеще да имаме възможността да ни разкаже повече и за подкаста на Центъра Малипе. Точно така. И все пак, като говорим за послания, вчера беше 16 ноември, Международният ден на толерантността, един много важен за нас, за всички, които работим в Центъра Малипе или сме свързани по някакъв начин, защото това е ден, който трябва да подсети всички, че сме еднакви, че трябва да се обединим и да забравим различията си. Така че за Деня на толерантността какво би споделила като от своя гледна точка? Срещала ли си проблеми с дискриминация, с език на омразата? Дали към теб или към твои познати? Защото ти си била в среда, която е смесена етнически. В училище. Да, всъщност срещала съм и с дискриминация. То няма трудности, през които да не минеш, през всичките тези събития и преживявания, но като цяло не бих ги споменала точно тук. Не конкретно. Не конкретно, но определено съм. Но това не ме спря. Определено това не ме спря и затова искам да кажа, мотивирайте се. Никоя трудност не може да ви спре, за да го постигнете. Ако имате цел, просто я преследвайте. А на хората, които пък се отнасят лошо с другите, замислете се, че всъщност и вие може да бъдете на тяхното място някъде другаде. Има едно нещо наречено карма. Искам да го кажа, има едно нещо наречено карма, така че на всеки се връща. Да, и всъщност ще живеем много по-добре всички, ако живеем... ако сме толерантни и добри един към друг, със сигурност. Да, и спокойни също. Без агресия. Защото в днешно време забелязвам, че много хора са доста не знам как да кажа. Агресират. Да. Агресивни са. Хората живеят в стрес, има война от доста време наблизо и наистина през последните години е трудно за всички и виждаме как това се отразява дори на съвсем малките деца и ученици. Точно така. Така че нека всички да положим максималното, което зависи от нас, за да живеем по-спокойно и да бъдем добри един към други. Дени, аз имам въпрос към теб, понеже ти ме пита доста въпроси. Сменям отново темата и продължавам пак с образованието. Понеже ти ме пита как съм напуснала малкия град и съм дошла, така, съм продължила образованието си.
Как ти продължи своето образование? Мисля, че ти беше от Добрич? Всъщност от един малък град до Добрич, Генерал Тошево. Да, повечето може би не го знаят. Той е на границата с Румъния. Съвсем на границата, накрая там. Какъв беше процеса? В началото беше много трудно. Определено, вярвам. Да, първо, че аз въобще не бях ориентирана какво искам да уча. И за всички, които сте вече 11, дори 12 клас и не знаете какво искате да учите, не се притесняйте. Пак ще стане човек от вас. Аз ги съветвам да се ориентират от 9 клас, понеже от тогава ще смените доста специалности. Да започнете да си го мислите поне. И на мен, аз въобще не знаех, че искам да уча, но не знаех какво. Само, че като хоби, може да се каже, участвах, както и ти всъщност, в конкурси за писане на есета. Харесваше ми да пиша. И тогава една от жените, които тогава много учителката ми по литература, дамата, която тогава беше в библиотеката, градската библиотека, аз като един маниак по книгите, бях постоянно в библиотеката. И съответно и участвах в общински конкурси и тя знаеше, ме посъветва да запиша журналистика. Да. Така че слушайте съветите на по-възрастните хора, ако вие не знаете какво искате да правите. Не работя като журналист, но писането все още е част от живота ми и от работата ми. Да, записах журналистика, завърших я във Великотърновския университет. За мен не беше трудно да вляза, защото винаги съм полагала усилия в образованието си. През цялото време, както и ти спомена, семейството е много важно за това да те мотивира, дори да ви се струва понякога, че прекалено много ви притискат, повярвайте, за добро е. Определено, да. После няма да съжалявате. Вчера и Златин, който е студент от Америка, който ни гостува виртуално по време на откриването на Лидерската академия, каза същото, че много са го натискали, много се е ядосвал, но сега е много щастлив, сега е студент успешен в САЩ. Да. Така че да, семейството ми много ме мотивираше да уча и за това ми беше лесно и да ме приемат в университета. Аз бях с много висок успех. Кандидатствах в София и в Велико Търново, но всъщност много бързо избрах Велико Търново, като отидох в града и се влюбих в него. Да. Но въпреки това в началото ми беше трудно, самото свикване да си далеч от познатите, да си далеч от семейството, от приятелите. Добре. Друг въпрос. Понеже всички студенти го имаме това. Майка ти пращаше ли ти буркани с храна? Все още ми праща. А твоята? Все още ми пълни целия куфър. Не са буркани, но определено са кутии. И пакети. Да. Ние винаги ще сме деца за родителите си, дори след студентството. Те винаги ще се грижат за нас, а пък хубавото на малкия град е, че пък всичко там е био, еко, зелено, вкусно и домашно. Определено, сега особено когато ние сме на село, имаме къща на село. О, чудесно. И от градината си съвсем био. Да, и ние имаме. Да. Така че, да. Благодарим за всичко, което да ни изпращат. И че все още така ни глезят. Да. И че натискат. И са настоятелни. Да, добре. Много хубав разговор стана. Аз съм много щастлива. Надявам се да бъде приятно и за хората, които ни гледат или слушат. Да. Много ти благодаря. Много се радвам, че открихме с Есил точно първия ни разговор. Обхванахме всъщност много теми. Не бих могла да определя една тема за днешния разговор. Колко още и можеше да се обсъдят. Да, може. Много. Но може да направим втора част. Ако на хората им хареса, сега може да коментирате отдолу, ако ви е харесало. Ако искате и втора част с сесии, може да направим такава, като пък вие ще ви дадем възможността да напишете въпросите, които да й зададем. Защото в момента има много малки ученици, които те гледат тук в другите зали, наблизко, и някои от тях се притесняват, защото ти за тях си каката, ти си успялата, ти си лидера. Така че ако се притеснявате или не, ако просто ви е интересно, може да задавате въпроси към Есил, които да й зададем друг път. Благодаря ти, че се включи, че се съгласи, че беше толкова честна. Благодарим на всички, които са ни гледали, дано да ви харесало. Ако ви харесва, дайте палец нагоре, харесайте ни клипа и очаквайте съвсем скоро следващ с други такива прекрасни, вдъхновяващи хора, които сме поканили. И аз благодаря много за поканата. За мен беше наистина чест аз да го открия. Понеже винаги съм мечтала да участвам в подкаст. Вярвам, че ще ни носиш успех. Добре. Кого искаш да поканим ти? За някой от следващите подкасти?
Синани Айше. Синани Айше, добре. Ще се постараем това да се случи. Благодарим ти, Еси. И аз благодаря много. Чао на всички. Чао, чао.